официално влязохме в тази част на дебата. А вие влизате в кабинета на кмета. Кое е първото решение, което ще подпишете? Абсолютно и пълна прозрачност на всяко едно решение на общинския администрация. Не, в момента община Бургас не се управлява прозрачно. Обсъжданията минават по-скоро проформа или като бутафория. Всичките неща, които се случват, те се случват на ръба на закона. Ще изкарам абсолютно прозрачно всяко едно решение. Кой е първият проект, който ще ревизирате? Хайде, моля ви да сте конкретни. Първият проект ще бъде Равнец, тъй като вече 3 пъти се боря с община Бургас. Това е между другото мотива да се кандидатирам за кмет на общината. Вашето послание сега към съгражданите ви. Си казах, защо да се боря с тази администрация, ако мога да я оглавя и да накарам цялата администрация да работи в проектите, които са по плана Бачийски, които биха гарантирали 10 000 работни места. А сега в кратък срок, 30 секунди, да чуем вашето послание към избирателите. В продължение на 12 години, докато бях общински съветник, правих всичко в посока гражданите на община Бургас да живеят по-добре, както и да дам перспектива на част от тези, които са напуснали, да се върнат. Познавайки отлично проблемите на Бургас и по-важно, знаейки тяхното решение, ви призовавам да подкрепите моята кандидатура с номер 3, така че да възродим икономиката на Бургас и да направим така, че хората да живеят с децата и с внуците си в Бургас, а не да грижат веднъж годишно. Благодарим ви.